Тайните на богатите жени, които крият от вас. Богатите жени често разполагат с финансови стратегии, които остават скрити за повечето хора. Те използват инвестиции и умело управление на парите, за да изграждат стабилно бъдеще и да увеличават своето богатство. Създаването на мрежи и изграждането на стойностни контакти е тайна, която богатите жени владеят до съвършенство. Те създават силни връзки с влиятелни хора, които им отварят нови възможности и подкрепа. Личният стил и имиджът са повече от просто външен вид за богатите жени. Те разбират значението на това как се представят, използвайки го като инструмент за влияние и изграждане на доверие. Самообучението и непрекъснатото развитие са ключови за успеха на богатите жени. Те постоянно разширяват знанията си и уменията си, за да бъдат в крак с променящите се времена и новите предизвикателства. Здравословният начин на живот е основен приоритет за богатите жени. Те балансират храненето и фитнеса, за да поддържат енергия и фокус, което им позволява да бъдат продуктивни и успешни във всеки аспект от живота. Самообучението е ключов аспект за богатите жени. Те постоянно търсят нови знания, за да останат в крак с времето. Четенето на книги, онлайн курсове и семинари обогатяват техния интелект и умения. Здравословният начин на живот е приоритет. Балансираното хранене и редовният фитнес поддържат тяхната енергия и концентрация. Те разбират, че физическото здраве пряко влияе върху продуктивността и щастието им. Психологията на успеха е съществена. Богатите жени мислят позитивно и целенасочено. Те се стремят към успех, вярват в себе си и използват ментални техники, за да преодоляват препятствия и постигат целите си. Управлението на времето е майсторство, което усвояват. Те планират внимателно деня си, за да бъдат максимално ефективни. Така успяват да балансират между работа и личен живот, без да губят фокус. Фокусът върху ментално здраве е важен. Медитацията и релаксацията помагат за намаляване на стреса и повишаване на емоционалната стабилност. Те отделят време за себе си, за да запазят вътрешния си баланс и хармония. Богатите жени знаят как да създават пасивен доход, който им позволява да печелят, докато спят. Те инвестират в недвижими имоти, акции и бизнеси, които непрекъснато генерират доходи без активна намеса. Разнообразието в инвестициите е ключово за успеха. Те не залагат всичко на едно, а разпределят риска чрез разнообразни активи, като така гарантират стабилност и сигурност в дългосрочен план. Планирането за бъдещето е неразделна част от техния успех. Те поставят дългосрочни цели и създават стратегии за постигането им, което им осигурява устойчивост и яснота в действията. Позитивното мислене играе важна роля в живота на богатите жени. Те вярват в силата му да привлича успеха и да преодолява препятствия, което се отразява в увереността им и положителната им нагласа. Обкръжението, с което се обграждат, е от съществено значение. Те избират да бъдат сред хора, които ги вдъхновяват, подкрепят и предизвикват да растат, като така създават благоприятна среда за развитие. Изкуството на делегиране позволява на богатите жени да се фокусират върху най-важните неща. Те успяват да оптимизират времето си, като поверяват задачи на способни хора, които им помагат да постигнат целите си. Използването на технологии е ключово за оптимизация на ежедневието. Богатите жени използват иновации, за да управляват по-добре времето си и да автоматизират процеси, което им позволява да бъдат по-ефективни и продуктивни. Постоянството е важна черта за успех. Богатите жени не се отказват пред препятствията и винаги намират начин да продължат напред, като извличат уроци от грешките и постигат нови висоти. Благодарността е мощен инструмент за личностно развитие. Богатите жени оценяват това, което имат, и се фокусират върху положителното, което им дава мотивация и енергия да постигат още повече в живота си. Търсенето на съвети от експерти е практика, която богатите жени използват, за да се развиват. Те никога не спират да учат и се допитват до професионалисти, за да усъвършенстват своите умения и знания. Успешните жени често разчитат на своята интуиция, доверявайки се на вътрешния си глас. Това умение им помага да вземат правилни решения в критични моменти и да откриват нови възможности, които други може да пренебрегнат.
Изграждането на личен бранд е важен аспект от успеха на богатите жени. Те внимателно избират как да се представят пред света, създавайки автентичен образ, който отразява тяхната уникалност и ценности. Креативността е друг ключов фактор за успеха. Успешните жени използват нестандартни решения, за да преодоляват предизвикателства и да създават нови възможности. Те не се страхуват да мислят извън рамките и да експериментират. Създаването на устойчив бизнес изисква дългосрочна визия и планиране. Успешните жени мислят за бъдещето, като внедряват устойчиви практики, които гарантират стабилност и растеж. Те се фокусират върху иновации и адаптация към променящите се условия. Работата с ментори е от съществено значение за растежа и успеха. Успешните жени се учат от най-добрите, като черпят вдъхновение и знания от опита на своите ментори, за да усъвършенстват собствените си умения. Малките навици, които изграждаме ежедневно, могат да доведат до големи успехи. Богатите жени знаят, че постоянството и непрекъснатото усъвършенстване са ключът към постигането на дългосрочни цели и устойчив успех. Финансовата грамотност е от съществено значение за разбирането на сложните парични потоци. Богатите жени инвестират време в обучение и анализ на финансовите си стратегии, за да оптимизират доходите и разходите си и да постигнат стабилност. Когато разкриете тези тайни, ще се вдъхновите да предприемете действия във вашия живот. Абонирайте се за нашия канал, за да откриете още полезни съвети и стратегии за успешен и щастлив живот.